Сега ще си поговорим за влиянието на слънчевото затъмнение в Стрелец за отделните знаци. Постарах се да отбележа най-важното за всеки знак – асцендент. Асцендент е знака, в който е ваш асцендент. Слънчевият знак е важен, но още по-важен е знака на асцендента ви, изгряващия ви знак. Това може по много начини да се разбере. Има безплатни програми, защото там много точно се показва сферата на въздействие, която оказва дадено новолуние, пълнолуние и затъмненията. Затова ще говоря за асцендентния знак сега. Слънчевото затъмнение Стрелец, казахме, водещо е промяната, нуждата от промяна, вътрешна, външна, в различните сфери от живота. Първото е промяната, второто е подготовка. Подготовка за новото време, което настъпва от края на декември, подготовка за 2021 година, за времето на Водолея, на многото възможности. Стрелецът обича приключенията, обича разнообразието, обича преживяванията, да му се случват различни и нови неща. Но още по-хубаво е, когато е подготвен за тези преживявания и успее да се наслади на момента, да се наслади на постиженията си. Защото постижения ще има, тъй като ще имаме достатъчно оптимизъм, достатъчно желание и възможности да реализираме шансовете, които получаваме. Всеки в различна област. Ще започнем с асцендент знак Овен. При Овена слънчевото затъмнение попада в 9-ти дом. Това е сферата на пътуванията в чужбина, на рекламата, успех в сделки си внос-износ. Това е времето на пътешествията за вас с асцендентен знак Овен. Ще е време на пътешествие в чужбина, на опознаване на нови култури, чужденци, нови хора, нови държави. Също така, нова философия. Време е да си създадете нов поглед към света. Нова философия житейска, разбиранията за това, кое е важно за вас, кое е добро според вас, към кое си струва да се стремите и да вървите. Сега ще имате възможност по време на слънчевото затъмнение да усетите кое е вашето, кое ви вика, каква е следващата стъпка, която следва да направите в живота си. За асцендентен знак Телец, слънчевото затъмнение попада в 8-ми дом. 8-ми дом е сериозен дом, в смисъл, че е свързан с нашите притежания, материални и морални. От една страна, това е възможност да направите желани промени по имотни въпроси, вашите инвестиции. Ще можете да прецените къде искате да инвестирате и ще го направите успешно. Ще можете да прецените с кого искате да работите, дали искате да имате нов съдружник или изобщо съдружник в работата, да създадете бизнес партньорство. То може да е с чужденец, тъй като Стрелец, разбира се, винаги се свърза с чужбина. Може да е разширяване на дейността ви в чужбина, да вложите в реклама средства, това ще е добре за вас, ще имате добри резултати. От друга страна, това носи промени в интимния ви живот. Може да задълбочите своя любовна връзка. Също така, може да се обърнете към мистичното, към духовното, да се заемете с изучаване на някаква и религия, и философия, медитация, също йога. Да се занимаете малко с тази страна на живота, с обръщане към себе си. За асцендентен знак Близнаци, затъмнението попада във вашия 7-ми дом, дома на партньорствата. Тук ще имате някои предизвикателства и нови неща за научаване. Ще е нужно да проявявате повече последователност и да желаете повече да извлечете опит от знанията си. Трябва да прилагате на практика своите обширни знания за това, с кого си струва да общувате в личен план, в делови план, как да осъществявате връзката с другите хора, да вкарвате в нея повече духовност, повече дълбочина, повече удохотвореност. Не толкова повърхностно, да давате повече от себе си, защото така ще получавате повече и ще научите много за себе си, ценни, полезни неща и ще успеете да реализирате плановете си и в личен план, и в
професионален. За асцендентен знак Рак, слънчевото затъмнение попада в 6-ти дом. Това е дома на работата, на служенето, отношенията с колегите и здравето. За вас е добре да погледнете по-широко на живота. Тоест, да се опитате да приемете, че в живота има и неща, които не са точно такива, каквито на вас ви се иска да бъдат. И това е нормално, това е обогатяващо. Това ще бъде обогатяващо преживяване и за вас, и за вашата работа, за вашата професионална дейност. Ще можете да разширите възгледите си по този въпрос, да потърсите нови възможности, да потърсите нови решения на обичайни проблеми, да усетите вкуса от приключението и от откривателството в професионален план, но и по отношение на здравето. Може да се обърнете към спорт повече, към движение, връзка с природата, независимо дали е чрез билки, чрез минерали, ароматерапия също. Има хиляди начини, по които може да усетите природата и колко е свързана тя с самите вас, с вашата душа, с вашите желания, с това, което вие може да направите и да дадете на другите като служене. Ще можете да усъвършенствате здравето си, да усъвършенствате работата си, благодарение на това, че ще си позволите да опитате нови неща. Направете го. За асцендентен знак Лъв, сътъмнението попада във вашия 5-ти дом. Това е сферата на лъва, това е творчеството, отношенията с децата, вашите хобита, нещата, които правите и ви доставят радост. Те могат да са много различни в зависимост от другата част на наталната ви карта, къде са разположени планетите, как са свързани помежду си, дали сте по-творческа личност или сте по-амбициозна, насочена към постижения ярки. Със слънчево затъмнение в 5-ти дом, това е прекрасно време. Декември е прекрасен месец, в който да се обърнете към повече общуване с децата, повече жизнерадост и оптимизъм, нови планове, големи идеи, големи планове да строите и с децата си, и в отношение на начина, по който се изразявате. Можете да отворите още повече сърцето си и да се наслаждавате на живота. Да правите това, което ви харесва. Ще откриете още неща, които ви привличат, с които може да се занимавате, в които може да изразите себе си, което е важно за вас и което сега ще бъде като ваш дар към света. Другите ще го приемат, ще са ви благодарни, дори ще ви аплодират. А вие ще се почувствате още по-вдъхновен и по-изпълнен с енергия и желание да давате и по отношение на децата си, и в любовните си отношения, и към радостта от живота. Вие сте проводник на радостта от живота и през 2021 година ще можете да продължавате да давате и вашата щедрост ще бъде търсена и ценена. С асцендентен знак Дева, слънчевото затъмнение попада във вашия 4-ти дом. 4-ти дом, това са нашите корени. Нашите семейни корени, нашия род, нашата родина. Това са и дома на душата, това са вашите вътрешни корени. Откъде идвате вие? Сега ще имате желание да научите повече за това. Може да се гмурните в изследване на тези връзки, което няма да е леко за вас, защото вие обичате подредените неща, ясните, разумните, а тук ще има приключения, ще има предизвикателства, ще има откриване и на добри, и на не толкова добри неща. Знаем, че връзката ни с рода обикновено ни носи задачи, с които трябва да се справяме. Да, носи ни силата на рода и ние усещаме много ясно, но носи ни гмурване в себе си. Едно пътешествие навътре, което често ни изправя, така да се каже, пред нашите сенки. Но сега през декември и другата година също ще ви даде възможност да разберете, че можете да се справите с всичко. Можете да си позволите повече усмивки, повече радост, повече дързост дори. Ще бъде възнаградено това ваше усилие да опознаете себе си, да опознаете семейството си, дома си, да
Също така да разширите дома си. Това, което сферата на дома, там където се чувствате добре, ще откриете и други области, в които се чувствате добре. Може да засилите и връзката си с природата, с земята. За асцендентен знак Везни, слънчевото затъмнение в Стрелец попада в вашия трети дом. Това са два приятелски знака, Везни и Стрелец, така че вие с удоволствие ще приемете новите хора в живота си, нови връзки, нови контакти делови, нови приятели, ново обкръжение, нова среда, ще има развитие, ще има обогатяване на средата ви, хората, с които общувате, темите, които ви занимават, които са ви интересни да изследвате заедно, с приятели, с роднини, братя, сестри. Ще можете заедно да пътувате повече, да общувате повече, да се срещате по-често, да се забавлявате, да се наслаждавате на живота и да реализирате плановете си. Успех в сделки, успех в следване на новите интереси, които имате, учене на чужди езици, участие в курсове, може и самите вие да водите курсове, да предавате знания, да получавате знания и да се наслаждавате на този процес. Отворена сте за новото. Асцендентен знак Дева, асцендентен знак Скорпион, при вас слънчевото затъмнение попада в вашия втори дом. Втори дом е сферата на парите и ценностната ни система. Нещата, вещите, които са важни за нас, които са ни нужни, за да се чувстваме добре, да се чувстваме и материално, и емоционално стабилни, сигурни. Искаме да имаме. Втори дом искаме да имаме. Какво иска да има асцендентен знак Скорпион? Иска да има, разбира се, пари, влияние, контрол. Тук обаче ще има възможност асцендентният знак Скорпион да усети, че когато пускаш